експерт Илиян Албантов. Здравейте! Здравейте! Господин Албантов, виждате ли опасност от ескалация на напрежението в Черно море, след като Русия ни нотифицира за тази специална зона в Черно море, която въвежда, в която попада и част от териториалните води на България? Може ли преди да отговоря на въпросът ви да отбележа, че днес е 9 август, първият ден на боевете за Шипка. Благодарение на героизма на българските опълченци и тяхната жертвоготовност, ние сега живеем в свободна България. Така че това е важно за вашите зрители, защото темата за Русия в България е чувствителна. А ние ще говорим за агресивната политика на Русия спрямо всички страни, които тя граничи. Ще отговоря на вашия въпрос така. Русия извърши поредното прозваняване към българският политически елит, като определи границите на своето учение на два пъти по 10 дни, а може би ще ги увеличи още веднъж с 10 дни. Ще видим в следващите дни какво ще се случи. Им каза: господа, ние определяме границите във вашата изключителна зона, заради това, че вие нямате средства, с които да въздействате върху нас. И България действително не разполага с средства, които да могат да въздействат на евентуални руски провокации на тази граница. За разлика от Румъния, която си достави такива средства, Русия не смее да определя граници на свои учения в румънски води от изключителната икономическа зона на Румъния. Така че тук ние имаме поредното прозваняване от Москва към нашия политически елит да каже: еми, вземете си мерки, за да се пазите. В този смисъл ние трябва да говорим за нашата сигурност и за начините, по които трябва да отговаряме на Русия. Да, Черноморския регион се превръща вече в реално фронтова линия. След ударите на украинските дронове по пристанище на Новоросийск и един кораб и един танкер бяха поразени, войната навлезе в съвършено различна фаза. Това е благодарение или по причината е отново оттеглянето на Русия от зърнената сделка, като смяташе, че тя сама може да определя каквото си иска, без да отчита капацитета на Украина за въздействие върху нейния военноморски, а вече може би и търговски флот, ако прецени украинската страна, че търговският флот представлява военен обект за поразяване.